поради липсата на съдействие от всички институции, към които се обръщах лично. По тази причина и бях инициатор да се създаде нашето гражданско движение Покана за доброволно изпълнение, за да може да обединим усилията си повече потърпевши, да надигнем нашия глас и да могат да ни чуят. Иначе всеки един самостоятелно, както и да пише и да се бори, когато самия съд се държи като организирана престъпна група, а прокуратурата прикрива това нещо, е невъзможно всеки сам да се защити. Моля това да се приеме като сигнал до институциите, включая и прокуратурата. По същия начин и обращение към съда, който ще разглежда жалбата, която ще пусна сега след малко, срещу действията на частния съдебен изпълнител Стоян Якимов. Поради тази причина, първо, настоявам за оставката и отвода на всички съдии, които са се произнасяли по частни жалби мои, подавани в Софийски градски съд и са оставени без разглеждане или без уважение поради основателни съмнения за корупция и зависимост. Магистратът трябва да познава закона и трябва да се ръководи само от него. Какво доверие трябва да имам аз, след като всичките съдебни заседания до момента по мои дела и на моите дружества са разглеждани в закрито съдебно заседание и не съм видял в очите нито един от съдиите, които се произнасят по този отвратителен за мен начин. По тази причина настоявам делото да бъде гледано в открито съдебно заседание с присъствие на медии и други потърпевши от нашето движение, за да видят как нашия съд може да се държи като европейски съд, който уважава правата на човека, уважава Конституцията, уважава върховенството на европейското право над българското и с привличане на свидетели, които са присъствували при връчване на книжа от страна на частен съдебен изпълнител Стоян Якимов, с привличане на оригиналите на делото, което е от Софийски районен съд. Те са 3 дела: 12-248-2012 година, 12-246 и 12-247 в оригинал. Повтарям, в оригинал, не в техни копия. Там се намират документите, които може да се установи, че все още не са ми връчени. По същия начин и оригинала на делото на частния съдебен изпълнител Цачева, което незаконно е прехвърлено за водене при частния съдебен изпълнител Стоян Якимов, заедно с всички документи, които и до момента стоят при него непронумеровани. Това го установихме миналия четвъртък с свидетели в присъствието на адвокат Светла Миланова, която също е потърпевша. По тази причина търся съдействие с цел този геноцид над мен, семейството ми и управлението от мен дружества и мои близки приятели и роднини да бъде прекратен. Невъзможно е дори и най-здравия психически човек да издържи 7 години без липса на доходи и нормални условия за живот. По същия начин се съсипват и съдбите на много други граждани и фирми и се довеждат до невъзможност да плащат нито свои социални осигуровки, нито данъци, нито да издържат други свои служители и техните близки. Отвратително е, когато законът е един и същ. При 1000 човека завършили курс юридически университет, когато едните станат адвокати, другите магистрати, да се държат по коренно противоположен начин. Има съвестни и юристи, и адвокати. За съжаление съм малцинство и все още не съм стигнал до тях, с малки изключения, на които изключения искам да благодаря
лично от мое име и от името на другите потърпевши. Настоявам съдебното заседание да бъде открито с проверка на всички документи, които се намират в делата. Съдът е длъжен служебно да следи за валидност и допустимост на процеса. Съдът е длъжен, освен това, при наличие на данни за извършено престъпление, да сезира прокуратурата и да спре делото. Въпреки многобройните ми опити, тези безчинства продължават. Дори с най-голяма наглост е насрочен въвод във владение на имотите, които не са описани от частен съдебен изпълнител Стоян Якимов, за 29 септември. 29 март. Това нормално се случва при тях, като се използват дните за празници, деня преди него. Аз съм роден на 30 март и би трябвало вместо да празнувам, да се занимавам с изгонване на клиенти от имотите, които стопанисвам и са единствените възможности за доходи на дружествата и мои близки. Апелирам това да бъде прекратено сега и незабавно. Апелирам да бъдат проверени делата на всички частни съдебни изпълнители за валидно съдебно изпълнително основание. Апелирам незабавна проверка на всички заповедни производства, които са извършени от съда от влизането в сила на новия Гражданско-процесуален кодекс. Апелирам съда да спре да издава заповеди за изпълнение по отношение на всички, не само по отношение на мен, тъй като гръбо погазват Еврорегламент О105. Това не са безспорни вземания. Унижавате себе си, унижавате вашите колеги и трябва да спрете. И институциите трябва да бъдат сезирани с това искане. По същия начин и всички будни граждани и журналисти, започнете да задавате въпросите. Въпросите са убийствени. Аз мога да задам само няколко от тях. Как може документи да напускат кориците на делото и председател на съда да не носи отговорност за това същото нещо? Как може да има Министерство на правосъдието, до което да не е стигнала информацията, че частни съдебни изпълнители работят без възлагане от съда, а те са възложител на работата на частните съдебни изпълнители? Не взискателят. Самия съд трябва да разпорежда от името на държавата какво може да извърши частен съдебен изпълнител. Задавам следващия въпрос. Когато всички жалби, които са подавани срещу действия на частни съдебни изпълнители, попадат в градски съд, защо те се разглеждат от тричленен състав, който е въззивен състав, вместо да бъдат разглеждани от едночленен състав? Защото частен съдебен изпълнител, той не е съдия. Той е частно лице. Защо председател на Върховния касационен съд до момента позволява това да се извършва под неговия вещ поглед? Член 124 от Конституцията казва, че председател на Върховния касационен съд носи отговорност за еднаквото и точното прилагане на закона от съдилищата. По тази причина той лично е отговорен. Попитайте го него, това не му ли влиза в неговите правомощия? Следващия въпрос, който искам да задам. След като главният прокурор Сотир Цацаров отговаря за еднаквото и точно прилагане на законите от всички граждани на страната, включая от съдилищата, защо не предприема необходимите вменени му по закон действия? Обръщам се и към президента. Не би ли трябвало да бъдат сезирани всички органи, които са на подчинение на институциите на държавата, да бъдат задействани този геноцид над българите да спре? Обръщам се към евродепутатите. Господа, носите отговорност към съдбата на българите, когато нашите институции не си вършат съвестно работата, да сезирате европейски институции. Обръщам се и към омбудсмана, който трябва да бъде обществен защитник, след като многократно е сезирана. Защо просто не си
подаде оставката и да даде възможност друг да встъпи в длъжност и да сезира институциите. Много неща бих могъл да кажа, но за съжаление са прекалено много. Не искам да ви натоварвам, затова се извинявам. Оставам на разположение на всички органи, които могат да поискат моите показания, обяснения, свидетелства и да получат документите, които се намират в кориците на делата, които са при мен, а да ги изискат и по служебен път от съда и от прокуратурата. Държа да уведомя всички мои врагове, че съм взел достатъчно много мерки и всички документи, които са необходими и сканирани, са изпратени до всички възможни институции и оставени на съхранение в верни на мен хора. Така че, дори каквото и да се случи с мен, истината трябва да остане да съществува и този геноцид да спре. Благодаря.